Аз бих искала да направя на малка инфраструктурация промени на това, което има най-добре за историята на нашата инициатива. Върнато се може в една добра платформа за точно развитие на страната. Как обаче тя ще сподели тази първа инициатива, беше в преди 4 години. В момента е нашата четвърта работна среща между бизнеса и местната власт. Преди 4 години беше инициирана в Велико Търново, общината е лидер в областта на развитието на туристическия потенциал на дестинацията. И тогава председател на общината на Общинската туристическа администрация беше Данил Панов, сега кмет вече на община Велико Търново. Тогава стана ясно колко изключително полезен е формата за всички. За туристическите структури в общините, за това, че те имат възможността да се съберат часовника с колегите си. Както Ирина каза, започна да се създава една общност от хора, приятели, които си помагат, които обменят информация, която е изключително полезна за развитието на туристическия потенциал на страната. След това се проведе втората работна среща в Казанлък, една изключително популярна туристическа дестинация, долината на столица на Розата, долината на Тракийските царе, където възможностите, които дестинацията представи и начинът, по който се беше подготвил общината, беше наистина изумителен. С целият потенциал, възможности на туристическо предлагане, имахме възможността не само ние, а и колегите от общинските администрации да разгледат хотелските бази, да разгледат новите туристически обекти, да разгледат новите музеи, включително и частни музеи. По този начин наистина все повече и повече се мотивираха общините да поемат домакинството на този форум и започна състезанието. На третата година вече имаше няколко общини желаещи да бъдат домакини. Третата работна среща се проведе в Русе, където аз, примерно, като оператор, мога да ви кажа, веднага копирах програмата, която ми беше представена и направихме един прекрасен инсентив тур, който вече така сериозно промотираме. Ето това е ползата, която ние тук операторите имаме от възможността да видиме, да имаме възможността наистина да се запознаем с потенциала на дестинацията домакин, а и всички присъстващи, работещи в сферата на туризма, да могат наистина да разберат огромната полза от това да общуваме професионално и да творим заедно, създавайки един добър туристически продукт. Община Троян, благодаря, Стела. Благодаря.